аз не знам. Аз съм Green нали, Иван. Бей, стар. Бега Монстър, Green Иван, както искате да викате. Добре, това е втория епизод от оцеляването ни на хардкор. Така, в миналия епизод намерихме какво беше бабички там, такива къщи, но в честа имаше една, където това малко откраднахме, ето с трите диаманти направихме една кирка. Кой е гледал миналия епизод, че знае точно. Свързано така. Сега главно ще работим на джимбата. Така, сега този епизод главно ще работим по къщата. Да. Аз също така имам и два диспенсера, ето ги. Аз ще ги сложа един върху друг диспенсер, ще е по-епично. Не, е така един. Сега. Абе, айрон имаме ли някой? Айрон, не, ние не сме ходили в мина, ако искаш да имаме. Аре ти почуй, че аз също ходя с... стик. Няма нищо такова. Аз тук ще оставя малко прачки. Ние ставам направих сега една ключка. Сериозно? Абе, ми лагна нещо. Не знам нещо, не искам да видя интернета си. Иска ми се направи. Ей, аз с Молстоун ни викам, защото моят текшър пак някаква тъпа се вижда и викаме баба майките, ще наставят брадата и какво нещо ми мама брат. Опата е, аз с Молстоун. Аз също ти да просто такова. Ай ти ако искаш ходи по мините. Чакай, че ми се... Значи да кажа, интернета ми нещо сега се е бава и много се е намалил. Не знам какво има. Да. Си връзката няма да е много хубава, скайп връзката няма да е най-добрата, на разговора. Мога да го чуете лошо заради точно поради тази причина. Искам да се извиня и да си взема, забравя да си взема храна. Оп. И да, ако не вярвате, това всъщност е хардкор, просто аз си играя нормално. Викам си все едно не е хардкор и си играя нормално, не са паникьосвам, както повечето хора. И първия ден да живея в някаква дупка, нали? Аз не съм така. Като умра, писано ми е да умра, но ще умра. Тук съм. Чуваш ли си, че говорим по телефона? Не. Днес ходих на страните, да стигнам до това сам така. Малко кирки направих аз. Добре. Но ти е соп сигнал. Знам. Нещо сега интернета се пусна на 1 мегабайт долу, че 10 килобайта аплоуд. Не знам, човек, нещо става. Уж идват да го правят на следващия ден, заеба. Просто ужасно е. Аз ходех на стен, защото говорих по телефона. И затова, драгите зрители, може да не съм малко чуден. Драгата зрители. Спинда на велик. Къде ми беше къщата, бе? Къщата ми е натам, спокойно. Аз ще... Къде аз съм пушил или? Май тук какво има? Чакай, бе, къде е къщата, отивам в тази санда? Ма за какво отиваш до къщата? Да остава санда. Сам. Опендерман, не трябва да гледам в очите. Ако искаш да го биш, да не се телепортира, бий го в краката. Ама... Ще го убия спокойно. Аз не ще да го убием. Той е добър човек. Добре! Мама, тя. Инджи. Не. Добре, така не можа да разберем къде къщи аз затрих. На къде ти ли, Иване? Не знам. На там къде ти беше пошъл, само на тази вода. Аз съм в къщата, точно до къщата съм.
Видях я. Я съм на половин километър от нея. Добре, аз ще направя тук някъде мина до къщата. Ето тук къде съм дистях, както те е. Аре, я съждам, имам само да се го става това. Чай са. Коста, аверки. Виждам, пресели се взема малко. Ще правим ли ферма? Опа, леко ми лагна. Извинете. Има! Такова, клейма опайна тук. Ей, ти шу, ти посадил папур? Папур, у нас също. Бабук също. Че. Ще правим нещо, ясно знам така. Ти, коя пика взе? Диаманта. Сега дам ти много бързо. Точно, имаш ли? Там до Квес. Добре, един ще го взем с мен сега. Така е, тук се скача. Я ти дам подарък. Да става студено, дръж. Дръж бе. Ай ти купаем за страна се натая. Не. Намерих кол. Нещо. Аз задай да взема храна. Аз намерим картинките, ще направим спокойно. Ама нямам дъжка. Вие още кол намерих. Ти колева си, а? Кой толкова бързо подигна? Лъже, използва го чието. Сутринта рано нещо включи компютъра и захранването нещо жудеше. И рано го разглобях. Я остана без кепки, тя ми беше идвал. Крафтинг теба ще го сложа, тебе си. Почва да умираме, храната му ще ми даваш. Дъжд на тон, не. Да, я тук това направих, не виждам. Това съм. Ами ще пречки. Седем. Аз имам. Що? Съдим, опа. Се изчерпахме. Пред стол. Копай го за лево. Чувал съм преди, че що има дърти малко покрай тебе. Ето пак редстон, ага. Щото пак си добре. Върни се отгоре и ги вземи.
От града имам примерно. Какво да няма? Опа, айра. Чувам зомбите. Не мога да чувам от първи точно. Не мога да се ориентирам къде сте зомбите. Дамански чум, аз ги чум от левата страна, къде точно мога. Да не, аз може да забързам, да. Чакайте! Чум ми вода тук. Да, точно това. Копая към нея. Добре, само мене, там или под мене? Ела тук се ориентира. Там, не мога да се ориентирам. Ела тук вниз. Те тук някъде. Ама надолу слез, надолу. Ам свърши щупи, свърши щупи. Я ми стикс. При печката. Ето я виждам тимата някъде отгоре си. Откъде се чупи? Откъде се качи чупи, бе? Ама ран само нагоре или настрани нагоре? От чуп. Не мога да чупи си чуп. Нека да копаш точно в мен. Ети кое името, в мен скочи. Като не чекаш копам, бе. Тенс, благодаря. Не ли намерихме? Ако имаш да ми дадеш, ти имаш така. Дай 2 стикс. Накъде са да копа? Ей, виждам. Майко, ако ти казвам, че стъпнах, ще ми повярваш. Значи, като има експлозия, просто цъкай меча и десен бутон. За да много малко сърца. Еми, аз съм останал на 2,5. Скаш още кама? Ако имаш дай, ще се зарадвам. Чак. Опа, да пусна айран, бе. Този си, хон, да се намирам. Аз ще фана по който да фана, къде да сам се чувства. Що? Да не ще врата. Къде се намират най-лесно такова? Дай как не също така, не трезен демантот. Аз отивам към къщата, да ме излезна. Добре, ще паузирам кипа докъде излезна. Да, херк се щупи, но... Добре, сега... Къщата да направим нещо покрито, нещо влязно. Давай нещо такова малко и спираме. Ще сера на главата. Значи ето храната да вземем, да я оставим. Айрона. Така, сега санда къде го оставих съм видеото. Аз за искам да се ориентирах по цветите, които ставих по-рано. Да. Тук ще го направим с стъкла. Да, какво ще кажеш? Ами, не знам. А градината ще няма долу. Дистанция следите, също ще се... О, Боби! Не! О май гад. Изи. И напусна даже. Да. Подслушване. Послушане на левел макс. Левел експерт.
А то това е Боян, кой искаш? Много майка, какво ми знам? Богия. Чай, сега ще заглуша да се говоря с него. Добре. Да, той е епизод на звъненето. Така сега търсих, точно. Ей, тъй. Добре, поставя. Хубавко. Сега ще направим стикса. Добре, Тук съм. Така. Ти какво правиш долу, бе? Ловя... въдица. Ловя риба. О, шит. Сега ще ми избяга рибата. Бахти. Да, риба, кога най-хубаво, кога има дъжд. В Майнкрафт не знам дали така. Като... Дали дъжд не се ли плашат? Не чуеш ли най-надолу? Дълбините. Не, добре. Шет, нях хвана. Избяга, бе, де. Но те харесат ми се това. Абе, тихо там. Теб да харесат. Никой не да харесва. Игра с садерите. Чакам. Три. Две. О, да му имам екран. Искаш да види, аз да и да видиш как ще. Направо ще напълна 2 чилава. Да знаеш, долу си спадали 5-6 торча, ако искаш да намери. Да знаеш, че нямаме дървета повече. Изгубили го? Венце! Чеки, бе. Красиво много. Няма да ми вали на главата. Аре да върши това. Мога да чупя. Сега ми кирка. Тази работа. Така става ли, бе, да помня? Ние нямаме дървове. Нали? Точно аз, какво ти говоря. Нали уж имахме много 32 непреработено имахме. Къде отиде? Ти още 4. Отиде се. Оп. Чакай спри нас, също ще я забърва. Аре, как ще аз скоча? Секунда. Да... Такова взерва. Да наберем. Бавиш, да набереш. Чакай, че на този текст пак с дефаци най-добре си усеща. Да, бе, дефалт е най-добре текшън пак. Защото това на мен брадвата прилича на това на манара. На манарата, пък аз на мутиката се, аз не викам мутика. То не е мутика, да е, ама.
Ами сега какво? Не, значи не мога да скачам на вече. Значи къщата много добре се получи. Много ме радва. Айде това го изсичам. И като сложим това, спирам клипа официално, защото къщата ще е готова. Мучех малко кравата аз. Опа! О. Грешно дърво изкопано. Изкопано. Нали? Аз копая дървета. Кое това ще? Да, и съм се чиста секирата. Секирата. Ай, защото да гледат, да гледат види. Не, вече не мога. И също така предлагайте на какво да снимаме с още, защото хардкор. Хардкора е... Хардкора се е хардкора. Да. Нещо друго предложение. Да. Аре, ходим. Така, значи къщата ти е осветена. Всичко е довършено. Стана. На мен много Чакай спи. хареса. Стана епично обаче. Чай, искам да отчея да я снимам. Някой си седи дървета. Да бе! Какво бе? За какво сложи тук това дърво? Бе? Да има там. Да. На стъклото ще скачи. Като някой просика, Гошо просика, приятни е. От себе. И сега малко дърво. Какво това ли ще е за този епизод? Да. Обсто, взето, от другия епизод ще отдолу правиме Я така, къстата. я усмехни се, не шипвай. Усмехни се. Добре, и това е от този епизод. Виждане. Сега ще легнем да спим. Али, няма да спим, бе. Да спирам. Иван Тързана ми вика. Това трябва да се снима. Отгоре ли скочи, бе? Поляничи и така. По-хубаво е с покрива. Сигурно епизодът е стал някъде към 20 минути. Да не е повече. Да, повече. Но с скоростта, която ще добавя, ще стане някъде 17 и ще е приятно за гледане. Yep. Чакай. Ай, е там. Рут. И добре, довиждане до следващия път. Чао. Чао. Чао! Стига.